Виктор Крабур, Молдовия. Остава то още два финала на категория 100 и 130. И виж какво пише. И ето тежката категория. То 130 кг. Последната категория е до 130 кг. Последната възрастова група. Тези хора са на предела на всички критерии. Иран срещу Унгария, срещу Иран. Синия борец е иранеца, червения е унгарица. Те имат готовност на ТПИХ-П. 100 кг дивизия е финал. Двама 130 кг възпитани. Мирослав Ескикевич, Полша. Пуна 55-60 години. И 2 на 0 за иранския борец. Сериозна е оспорена е битката. И унгарският борец изглежда, че иска да избута, но те му казват, съдията му показва, че той трябва да тръгне за атака, да прави някаква хватка, а не просто да бута. И в този случай няма точка. В момента иранският борец от своя страна предприе непозволено действие с крака. Но това е игра на нерви. Съдийката също получава адмирация от съдийската колегия, че много добре си върши работата. И следва действие. Какво ще се случи? За момента още няма точки на зоната са. На зоната са. И добре, това вече се води за тактическо и техническо действие. Две на една за иранския борец. Усеща се напрежението във въздуха между двамата 55-60 годинови атлети, годишни атлети. Интересно, интересно е такова нещо да се гледа както по телевизията, така и на живо. Търсят и двамата победата. Аз се радвам, че наблюдавам тази среща. Надявам се, драги зрители, и вие да се радвате и да ви харесва. Хвърляме погледи на ЦТПИХ, където се бори руснака Дянков срещу молдовица Грауар. Но и те влизат в почивка. Срещи започват по едно и също време. Двете срещи за трето място започват по едно и също време. И после на средния ЦТПИХ се концентрира вниманието върху финала. Започва втората част на срещата до 130 кг. До 60 години. Последната възрастова група между унгареца Фео Ледис и иранеца. Много му е дълга фамилията, не мога да я прочета, да я произнеса. Имат равностоен захват, но съдята показва, че според нея синия борец е по-малко активен, т.е. пасивен. Но ето променят се нещата и хитрува унгарския борец и успя пак да вземе точка по запореден начин. За втори път така взима точка. Добре се бори в края на зоната. Много добре показа, сякаш се предава, сякаш отстъпва и в последния момент контратакува. Това е интересно.
борбата не е важно кой има по-големи и силни мускули. Когато човек успее да надхитри противника си, това му улеснява до голяма степен борбата. И раница търси точка, бърка по двете ръце. Унгареца пасивен, много е трудно накрая. Трудно диша. Трудно дишат и двамата. При тежката категория. При тежката категория. Ето, съдята не беше реагирала. Айранец се обърна с гръб. Не беше дава сигнал. И унгарският борец реши да се възползва. Но в случая Айранец води и остава 4 секунди. Да, дадаха му точка за пасивност на унгарския борец. И медал печели борецът от Иран. Бронзов медал за иранския борец категория 130 кг на земя. Медали де бронз по лютер Диран. След приключване на среща на тепих С, да имат готовност на тепих Б, финал първо и второ място Германия, пред Холзапел, Полша, Мирослав, Велскевич. И след тях на тепих Б, последна среща, финал, категория 130 кг за Румъния, Атила Само, за Казахстан, Абдулла Забаков. Get ready straight after the bout of Матя С, Бен Козапел, Germany, and Мирослав from Poland. And after this final bout, Romania, Attila и Абдулла, Казахстан. Състезателя на Полша да побърза финал Мирослав Вескевич. Вескевич. И продължава среща между Молдова и Русия. Става една минута. На молдовския борец му се раздранила бузата. Има кръв. Поредно спиране. За да бъде очистен. Мистър Джиджи, старт. Полът в финал аз до 3 кг, колкото да те пипе. Берн Козапел, Чермани и Мирослав Полон, финал баут for first and second place, категория 100 кг, H Division E. И да имат готовност за награжда 88 кг дивизия Уилиам Путър, Република Южна Африка, Николай Казаков, Русия, Фикет Полат, Турция и Владимир Безбехни, Русия, да бъдат готови за награждаване. И започна финала до 100 кг. Класическа борба, възрастова група е до 60 години. Между германецът Холдзапел и поляка Вицискевич. Германецът пробва да хвърли, обаче не му се получи. На зоната е, може да избяга и успя да се измъкне. Две точки за поляка. Мисля, че повече няма да рискува. Поляка е спорта. Победител и бронзов медал за Мадора Крал.
спокоен, но нещо е разранен. Лекарско време. Самото хвърляне сигурно се е получило удар. И доктора предприема необходимите действия. Бързо е правен и е отново в битката за златния медал. И по-ясно хвърляне от полския състезател. И туш, и край на срещата. Показва мускули, стиска бицепси, наподобявайки Арнолд Шварценегър. Между другото, Шварценегър е много як, ама не може да се бори. И тук не винаги големите мускули означават, че човек е силен. Защото се изисква много техника. Разбира се, който има големи мускули и техника, това е преимущество. И последна среща. Последна среща за тази вечер. Тежка категория. До 130 кг. До 60 години. Класическа борба между румънецът Сазбо и казахстанеца Забанков. Финал 130 кг, последна среща за деня. Ива Саво, Румъния, Забаков, Казахстан. Final bout for finals, first and second place, Attila Shabo, Romania and Abdullah Sabakov, Kazakhstan right now. Двамата борци изглеждат спокойни и не бързат. Това е характерно за борци със самочувствие. Като има тактика, тактиката понякога да бързаш, понякога да не бързаш. И двамата борци като че ли може би са уморени и са преценили, че ако вложат в началото много сили, няма да могат да са достатъчно силни накрая, могат да загубят. Просто така се направи тактиката. Интересно лашкане от страна на казахстанския борец. Не успя да вземе точка, но на мен ми хареса. Успя да изкара пасивен румънския борец. Нещо се получи, сякаш нещо неправилно беше направил. Румънския борец му показа и той се извини така с леко навеждане на глава. Това беше много хубав момент на фейерплей. Може да се познават и да са приятели. В много случаи хората са приятели, но от различни държави. Тъй като дълго години са борили и се познават. И в един момент се срещат на такъв форум и трябва просто да се сборят. Както казваме ние, борбата си е борба. Приятелството е до типиха и извън типиха. На типиха няма приятели. Това означава, че единия трябва да победи, но не означава, че единия трябва да е нечестен или нещо подобно. Просто си е тип съревнование. Все още казахстанския борец води. Ето. Позволява захват на румънеца и ръцете бяха надолу. По този начин си почива, когато е сигурен, че другия борец нищо не може да му направи. Това е характерно за добрите и опитни борци. Знаят от коя ситуация, какво могат да очакват
И когато се притесняват, се почиват, съхраняват сили. 88 кг бъдови през Верди, Русия, Турция, Пикрай Полат, Русия, Николай Казаков и Вилен. Това е още една част. Една част до края на борбата и една част до края на състезанието. Final bout get ready for official morning ceremony in category 88 kg. Вилен Джакова Скутер, South Africa, Николай Казаков, Russia, Тигрей Пола, Turkey, and Владимир Безверки, Russia. Thank you. Продължава борбата. Така, вече тактиката е различна. Румънският боец предприема инициативата, за да може да му изкара предупреждение, за да може да предприеме да получи точка поради пасивността на казахстанския борец. Да видим дали тази тактика ще проработи. Да, за момента проработва. Официално предупреждение за казахстанския борец. При още едно такова ще бъде дадена точка на румънския борец, с която той може да спечели срещата. Хубаво лашкане. Второ предупреждение официално. И това е... Това е... Няма още. Не всички съди са съгласни. На типиха има един главен съдия и двама странични. Трябва и двамата са съгласни и тримата съгласни да се получи точка. И ето всички съди дигат две точки. Две точки за състезателя на Румъния. Предприе действия. Казахстанец се опита да го затисне, но не успя. И когато гърбът на един борец мини 90 градуса, ъгъл 90 градуса, се отчита две точки. В случая този ъгъл беше минат. Украина, приговорите. Пожалуйста, Валерий Павленко, Украина. Пусть приходят секретарят. 2 на 0 за румънския борец. 3 секунди до края на срещата. Да видим какво ще предприеме казахстанския борец. Беше доста спокоен, но... Но прекалено спокойно се понякога изиграва лоша шега. И ето, не успя. Главният съдия и двата странични съдия дават две точки. Главният съдия не дава нищо, но според мен, да, според мен, тя казва, че има крак, че има успъване. Сега ще се направи конференция на тримата съди, за да обсъдят какво точно се е случило. И също така има и видеозапис, на който ще се прецени точно какво се е случило. Сега тримата съди се събират и гледат видеозаписа, за да видят наистина ли има фаул, изпъване, за да преценят. Видим какво ще отсъдят. Има 19 секунди до края на срещата. 19 секунди до края на срещата. Така ли са бъде точките? Две точки, да. Нямало е спънуване. Привидяло и се на съдята на типиха. Но затова са трима съдии, за да могат по-точно и ясно да отсъдят ситуацията. И казахстанския борец е поставен в партия. Според мен сега румънския борец ще имитира активност, за да спечели време. Защото от другия борец е хлъзгав и при тази хватка, която сега уж иска да направи, ако се хлъзне за хвата, може да остане отдолу, да бъде туширан, за да губи срещата. И така е прави. Имитира активност. 5-4 секунди до края на срещата. Трудно би било. Макар че съм виждал борец да взима срещата за 3 секунди, да взима точка. Но не е в тяхния случай. Победител. И това беше последна среща за тази вечер. Следват награждавания. Благодарим ви, драги зрители, че бяхте с нас. От мен, коментатора Георги Стретков, желая ви приятна вечер и ви очакваме утре отново с нас, за да проследим и утрешния ден, и утрешните категории и възрастови групи. А за утре следва да бъдат дивизии. Категории
дивизия А до 40 години класически стил и дивизия С до 45. Благодарим ви и приятна вечер!